Ефекта на кобрата или проклятието на кобрата. Един неимоверно важен материал за всички, които са се посветили на развитието на другите хора. Ако вие сте се посветили на личностното развитие на екипа си, или на личностното развитие на духовната си група, или на семейството си, или на хората в обществото. Ако вие правите обучение, ако вие сте преподавател по каквото и да било, йога, тайчи, бойни изкуства, със сигурност трябва да знаете за ефекта на кобрата. Ефекта на кобрата е изключително тежка ситуация, която няма как да разбереш, ако не ти е даден метода. Няма как да промеш за какво става въпрос. Ако не си чул, че такова нещо съществува, ефекта на кобрата е най-общо да правиш добри неща за хората и да забелязваш, че колкото повече добри неща правиш, толкова по-гадни резултати изкарваш. Колкото повече правиш за хората в семейството си или за хората в екипа си или за хората в организацията си, толкова повече се натравя всичко. И ти ги казваш, как може аз да правя само добри неща, да правя всичко за тези хора, а тези хора по такъв начин да ми се отплащат. Познато ли ви е това? Ето това е кобра ефекта. Това е ефекта на натравянето. Това е ефекта на голямата отрова. Това е ефекта на лидера, който изведнъж разбира, че жертва всичко за хората около себе си или под себе си и не просто бива неподкрепен. Много често може да се случи така че срещу него се организират бунтове, метежи, директни покушения, директни атентати. Атентати се организират срещу неговата организация, срещу неговата позиция, срещу неговата кауза на всички нива. На всички нива. По-хоризонтал, по-вертикал, спрямо хората му, той бива атакуван от всякъде. Минимум, ако сте в по-инертна, не сте в толкова агресивна а, организация, пълна с амбициозни членове, може в най-добрия случай да виждате, че не Помръдвате, буксувате. Може да видите, че просто сте се натрови. Ето това натравяне на ситуацията се нарича кобра ефекта. Вие правите добри неща, за добро сте се събрали, прилагате добрите процеси, добрите мерки, обаче имате негативен ефект. Ако не застанете отстрани, ако не правите анализ на това, къде нещата се късат или къде се объркват, вие ще се натровите, организацията ви ще се разпадне. А вие като лидери просто ще получите много, много сериозни допълнителни проблеми, някои от които са свързани с загуба на, не просто на самочувствие, загуба на здравето ви, загуба на състоянието ви, загуба на стратегически позиции, загуба буквално и на живота ви може да се окаже. Така че, моля, внимавайте за кобра ефекта и търсете къде точно системата се обърква и къде системата се натравя. Намерете начин да отвеждате отровата навън, защото ако не отвеждате отровата навън, времето, което ви е отредено, е кратко, т.е. не ви остава много. Казвам ви го, защото съм бил в множество организации, които са страдали от кобра ефекта. Организации, които съм подпомагал, организации, които съм развил. И в собствените ми организации, в собствените ми групи. Независимо дали става въпрос за бизнес, дали става въпрос за духовни и там енергийни практики или каквото и да е. Тези организации с правителствена, с идеална цел, с неправителствена, с неидеална цел, всичко това е стигало до смърт. Окей, okay, стигало е до разпад. Човек, който държи да постигне нещо качествено. Вие сте този човек, ти си този човек. Ако ти смяташ, че това, за което си се заел, това с което си взел, това на което си се посветил, си струва. Трябва да знаеш за кобра ефекта и съответно да работиш по него и да отвеждаш отровата вън от организацията си. Каузата ти ще пострада. Остави, че ти ще пострадаш. Остави, че екипа ти ще се разпадне. Остави, че проекта ще се провери. Остави, нали, че много пари ще отидат на знаеш къде това нещо не може да си го позориш точно заради каузата, която представляваш. И така, слушайте ме. Кобра ефекта е свързана с буквален анекдотичен исторически случай, в който в далечна Азия правителството обявява награда. Баунти. За кого? For the snake hunters and for the cobra killers. Популациите на кобри били толкова огромни и толкова хора пострадали, толкова хора имало убити от отравяне, от отровни зми, особено от кобри, че правителството решава, окей, ще започнем да плащаме на хората за всяка убита змия. Тоест, представи си, ти искаш да създадеш армия от ловци на отровни змии просто казваш, плащам за това кобрите да изчезнат. Какво става? Първоначално ефектът е добър. Първоначално ефектът е добър и да започват много хора, населението, който както може да избива змии и съответно да предава змиите или по-точно труповете на отровните змии срещу възнаграждение. Чудесно. В началото популациите наистина намалели Правителството хвана релацият, нали? Това била системата. Такава е концепцията. Аз ти плащам. Вместо ние да, да изтребваме а, отровните хищници, отровните змии, вие самите, трета, трето лице, трета страна, вие ще го правите, самото население ще го прави. Ние плащаме. Окей, okay, супер. Какво обаче се получило? Получило се обратното в средносрочен период и в дългосрочен период какво стана? Хората започнали да злоупотребяват със същия този принцип. Защо? Защото а, решили, че това е добър начин да изкарват пари. А, решили, че това е добър поминък за тях и в един момент какво се оказало? Че отровата, отровата и плащането, заплащането за убийството на източниците ресурсите на отровата отровата и плащането за премахването на отровата са всъщност една добре работеща система за прехрана. Поради тази причина Кобра ефектът станал повод предприемчивите може би ще кажем злоупотребяващи, поне от точка на нормалния морал или от точка на правителството, да, това е злоупотреба, какво се получило? Хората започнали да развъждат змии. Хората започнали да връщат змиите обратно и да правят така, че популациите на змии да се увеличават. Защо? Защото им се плаща на змийска глава и не на змийска кожа. Доста шокиращо, нали? Особено ако си представител на доброто правителство или на добрите хора, които си измислили концепцията. И така. Вместо да махнем това, изведнъж се оказва, че ние по-добре да го поддържаме. В разумни граници и дори не просто в разумни граници, а в нарастващи. Окей, okay, така, какво станало? В един момент не просто не намалява популацията, започнала да се увеличава. И така, хората започнали да си развъждат змии, все повече и повече отровни змии. И, съответно, кобра ефекта довел до там, че проектът се провалил и съответно трябва да бъдат предприяти други мерки. Сега няма да се съръточаваме върху продължението на историята, но нека да запомним това. Кобра ефектът е свързан с това, че някой може да монетизира в случая върху проблема. И този някой може да монетизира още повече, ако проблема е още по-голям. Вместо той да ограничи проблема и да го анихилира. Ако този човек се храни, ако този човек има цел, ако има изгода, Окей, okay, той може да направи така, че не само проблема да не бъде елиминиран, а и да не бъде ограничаван повече. Не само това, може да се окаже, че определена група от хора буквално имат интерес от това проблема да нараства. Докато имаме положителна санкция. Положителна санкция, например, е термин за заплащане. Положителна санкция означава, когато ти направиш нещо, аз те одобрявам, похвалвам те. Окей, okay, това е добро. Ти си прави стаята, примерно. Сега ще ти дам награда. Или ти работиш или ти правиш повече продажби, аз те стимулирам. Инсентив, такъв тип, положителна санкция. Е това, което човек използва, или групите използват и определени социуми, използват. Ето, това е кобра ефекта. Пазете се от кобра ефекта, връщаме се на вашата ситуация. Вашата организация се е натровила. Защо се е натровила? Защото има хора във вашата организация, които монетизират в кавички. От положителната санкция. Тоест има нещо, което се стимулира. И така, вместо да бъде премахната отровата, вместо проблемите да бъдат премахвани, хората започват да капитализират. Те могат да капитализират не задължително монетна стойност, не е задължително те да имат пряка финансова изгода, могат да имат възтови ресурс, могат да бъдат а, по друг начин зависими от резултата. Понякога, и това вече отиваме в а, друга а, тема, може да потърсите материал за съзависимостта, също триъгълника на драмата. Понякога изгодата на хората от това, че те играят определена роля в един подобен триъгълник или в една подобна система. Трябва да внимавате много за това. Трябва да внимавате много за това какво се случва, как се случва, кои сте вие, кои са хората в системата ви, защото ефекта на кобрата ще погуби организацията ви. Той, ефекта на кобрата, може да погуби цялата ви система. И поради тази причина, моля, вижте къде има корелация, която е обратната на това, което целите. Вие сте тръгнали да правите нещо, но хората са намерили други изгоди от негативността, която вие искате да елиминирате. Ако вие не елиминирате негативността, и ако не елиминирате корелацията, тя ще продължава като тренд. И така, Кобра ефектът трябва да бъде елиминиран. В противен случай, хората, които капитализират, които имат изгода от вашите проблеми, от проблемите на организацията, ще имат интерес да напомпват още и още и още негативизъм в системата ви. Внимавайте, особено тези от вас, които занимават с коучинг, които занимават с менторинг. Ако сте треньори, на други хора, ако сте инструктори, този ефект на кобрата ще се проявява постоянно при вас. Ако се занимавате с някакъв вид благотворителност, с алтруизъм, с проекти с идеална цел, ако се занимавате с разпространение на духовни идеи, със сигурност ефекта на кобрата е наличен във вашата организация. Ако нещата не вървят, ако се чудите защо не се получава, има една единствена причина, поне, или един единствен феномен, за който трябва да имате готовност. И то е ефекта на кобрата. Окей? Okay? Разбрахте ме. И така, в Виетнам се изучва същото нещо, пак в далечна Азия. А, самия принцип на кобрата е а, намерен и съответно анекдотичния историческия случай се е случил в а, физически се е случил в Индия, ако не се лъжа. А, а историята с плъховете пък по същия модел се разиграва в Виетнам. Отново правителството, може би не знам, може би по време на френските а, владения, периода на френското владение, правителството обещава, че ще плаща за унищожаването на, на паста. И така, първоначално хората започнали да а, носят реално а, опашки на плъховете, за които да получават заплащане. След което хората започнали какво? А, хората започнали просто да режат опашките на плъховете и да ги връщат обратно по каналите, за да могат плъховете да се размножават и съответно те да си изкарват прехраната. Естествено, особено в региони на бедност, особено в региони на ограничен ресурс, както може би в организацията ви има ограничен ресурс, някакъв ограничен ресурс, опитайте се да намерите този ресурс и се опитайте да видите дали някой няма интерес от това, този ресурс, който липсва, има дефицит на този ресурс, Примерно може да е внимание или уважение. Дори това, внимание, уважение, признание, власт. Много често, особено при неформалните организации, при семействата, при организациите с идеална цел, това е източник или извор, или гнездо, ядро на злоупотреби. Внимавайте! ако има дефицит на признание или дефицит на изява или дефицит на властови съюз, тогава властови ресурс, хората искат да се изявяват като власт, имащи и упражняващи власт, може би имат нужда това да доминират. Понякога, обранете мани ефекта на черната овца, черната овца има метод, проблемния човек, черната овца, ако не мога по друг начин да доминирам, просто ще привличам вниманието, okay? Ако не мога друго да правя, поне ще създавам проблеми, но ще получавам внимание, ще получавам енергия. Внимавайте! Uh, the rat effect, uh, го нарекли тогава също, и така може да видите в социологията, в политиката, също в политологията, uh, може да видите в социалната психология, ето това е ефекта. The cobra effect, the rat effect. Хората започват да правят обратното. Вие прилагате добра мярка, има логика, всичко е окей. Само, че в един момент а, се намира друг. Друг вид корелация, друг вид каузалност. И в чуждата система тя може да е за един човек, може да е за много хора, може да е за група, може да е буквално за цели прослойки, може да е за така наречените мафии или мафиотски кръгове. Може да кажете, че са това, това са лобите във вашата организация. Внимавайте, може да се окаже, че тези хора експлуатират това. Те имат своите основания. Ние не коментираме дали това е добро или лошо. Но пак казваме, целостта на организацията ви е заплашена. Вашата цялост е заплашена. Кобра ефекта ще доведе и до загуба на каузата ви, провал на каузата ви и може да се стигне не просто до загуба на, на битката, а и до загуба на цялата ви война. Приемаме че вие водите тази война за добро, искате да видите добрия мир накрая. За всички, не просто за себе си, и за вашите хора. Моля, не рискувайте изхода на войната, не рискувайте доброто бъдеще, за което се сражавате. Може да ми кажете, ние не се сражаваме, ние живеем в рая, ние сме в мир и мир. чудесно. Тогава, това, което строите, нека да го видите построено това, което искате да уредите, да проявите, да, да, нарисувате, да сътворите. Нека да го видите. Приемаме, че това е наистина най-добрия вариант. Приемаме, че това е историята на живота ви. Доведете до успешен край. Не позволявайте нещата да се разпаднат. С вас съм, Ясен Ников. 100% ще успеем. Моля, дайте това на хората от екипа си. Нека са наясно. Създавайте отворен, открит диалог. Не поддържайте темата табуда. Приемете, че много често има конфликтни тези, конфликтни хипотези и конфликтни интереси. Нормално е. В конфликтологията е необходимо да се разбира кобра ефекта, необходимо е да стигнете до ниво на колаборация. Буквално между връждуващите страни има нужда от диалог. Бъдете хората, които открито създават условия за диалог. Не отлагайте. Дайте на хората в екипа си, в семейството си да чуят този материал. Обсъдете го. Направете си въпроси и отговори. Направете си малки работи по двойки, по тройки. Започнете да оздравявате системата. Рано или късно, дори да е прикрит този модел, той ще излезе наяве. По-добре е да видите кои са представените лобите, кои са тези групи и да изкарате това нещо навън, да намерите друго разрешение. Може би да намерите и решение за това как тези хора да си набавят този ресурс. Не рискувайте каузата си. 100% ще успеем по този начин.